Здравейте, приятели! Все повече хора по света, у нас, навсякъде, са убедени, че конспирации няма, има истини. Всъщност конспирациите се оказват истини, а това, което ни съобщават по зумовизора, официалните медии, официалната наука, университети, училища, всъщност това са пълни абсолютни глупости. Глупости за химията, за биологията, за микробиологията, за това, че има някакви вируси, за това, че трябва да пием някакви витамини, които всъщност не са витамини, за това, че всъщност не слагат сиропчета с инжекции в кръвта, в които има заразена маймунска плът, която се размножава в ембриони на деца и най-вече на глупави родители, които са убедени, че тези деца трябва да бъдат абортирани, органите им трябва да бъдат ампутирани от тези ампутирани органи. Така, неродени деца, плаценти и други биологични човешки тъкани се правят едни доста престъпни биологични експерименти. Друго, което се случва, това е небесната радост, която се ръси върху нас. Бяхте свикнали с тези линии по небето, хората не ги възприемат, затова напоследък са ги спрели, което не означава, че ги няма. Напротив, може сутринта, може през деня да видите естествени хубави облаци, синьо небе, което е доказателство, че старите облаци бяха фалшиви, но зад тези облаци, сутрин, ако станете по-рано, ще видите, че вечерта се третира небето, а след това се ръси небесната радост. Тя пада някъде, докато ви се събудите към 8-10 часа, дори 11, защото вече никой няма работа, никой няма за къде да бърза, защото всичко е фалирало в цял свят и цялата икономика също се оказа една голяма лъжа, защото хартийките, които печатат, нямат абсолютно никаква стойност. Но да се върнем към небесната радост. Разгледайте вашата тераса, автомобили, прозорците, ще видите, че има навсякъде и то напоследък все повече и повече. Въздух е сух, кожата е доста чувствителна, свърхчувствителна, излизат интересни, не знам за кой са интересни, може би за нацистските учени, пъпчици, които са не само на дерматитна основа, а са по-скоро на неврологична, затова се налагат едни доста крути мерки да правим и да се обърнем към неща от близкото минало, когато момент да ви покажа нещо. Така, близкото минало, една много важна книжка от нея, това е Билката на кралицата. И така, тези неща някъде между двете световни войни се случва така един голям пробив в глобалното обезкостяване или по-скоро обезвреждане на мислещия човек чрез химически агенти. Тогава се появяват германските нацистски компании IG Farben, към които спадат BASF, Bayer, Аква и още някои други, включително военни компании, но всъщност всички тези компании са военни. Така Monsanto също се оказа, че заедно с тях, чрез тяхния Roundup, подмяна на микробиома, на генома, вкарване на генетично модифицирани организми, което го пише между другото и в рецептите на всички вакси, че вътре има генетично модифицирани организми. Защо ги има? След като всички хора признават, че не трябва да ги има, след като Европейския съюз дори е забранил да има семена и храни с генетично модифицирани организми, се оказа, че във всичките вакси всъщност имат такова нещо и е черно на бяло написано на всички абсолютно езици, че това нещо го има. И така, да се върна на тази книга, където много точно и ясно, мисля, че някъде около 20-та страница, бяха описани нещата за голямата война, между двете световни войни, че са използвани невиждани до тогава технологични средства, появява се испанската чума, която много прилича на грип и покосява милиони и така нататък, и така нататък, неща, които много приличат на сегашните. Тоест, въпреки че е свършила войната, нещо се ръси от небето, нещо технологично го има навсякъде, и милиони хора страдат от нещо, което не се знае какво. Става въпрос за нервопатология, за промяна на пигментация на кожата, за дерматити, за нервни заболявания, за сънна болест, хората заспиват и не могат да се събудят.
Сега също имаме аномалии със съня. Тези неща са описани. Така, и какво се оказва? Много интересно се оказва, че всъщност една билка, тази билка, билката на кралицата, това е кралицата на Италия, Елена Савойска, която е лекувана с българско лечение, и това българско лечение много странно, много странно, че се крепи на един такъв корен. Това е корена на растението беладона. Нещо, което и аз правя в голяма част от тези кремове. Тук има беладона с тютюнево масло, извлек. Така, интересно е, че тези агенти, които се сипят, явно засягат нервната ни мозъчна система. Нещо, което прави и лаймската болест, и моргелоните, които са същото като лаймската болест. И много други средства, включително прионните и гъбичните, и гъби и приони са свързани по един индиректен начин. Така че това нещо, което се нарича COVID-19, това е през 2019 година се стартира един глобален процес на атака на нашото ДНК, геном, микробиом, оттам нервна система, мозъчна система, прионите разяждат тялото, много по-бързо старение, много по-бързо така прионите атакуват мозъка, прионните болести, това са Алцхаймер, Паркинсон и така нататък. Между другото, това лечение е приложимо точно срещу тях. И така, беладоната след това, въпреки че е супер лечебна, въпреки че е спасила краля, кралици, царе и така нататък, по-късно обявена, че е отровна, и хората вече ни обръщат внимание. Също така, това нещо се отнася и за бъртовчеда на беладоната. Това е мандрагората, взел със мандрагорачета, малки семенца, ще засеем и тях, така че ще опитаме мандрагора, беладона, тату и други. Така в кавички, отровни билки. Да, наистина, когато са в високи количества, те са отровни. Сега, много интересно, че когато имате едно такова мазило, един такъв крем, вкарвам го в различни, примерно това е Гигарелакса, Гигарелакса е това на рецептата, в него участват и неща, които са така забранени за пушене. Но, като тютюн. Тютюна, знаете ли, че всъщност е забранен за пушене, защото не може да си купите тютюневи листа по никакъв начин, а трябва да купувате токсични цигари, в които са вкарани какви ли не други буклуци, но не и естествен, добър, натурален ферментирал тютюн, който наистина носи ползи. И така, когато имате тези проблеми, свързани с небесната радост, с така наречените ковидообразни заболявания, казах ви, това е кодово наименование на химическа, бактериологична, прионова, гъбна система и различни метали, като двувалентната мед, която също, влизайки в тялото ни, трови кръвта, натрупва се в мозъка, мозъка започва да деградира. Така, други елементи пък влизат в нашата кръвна плазма и започват едни съсирици, тромби и така нататък. Тези неща също са показани тук. Сега, интересното е, че ако човек тръгне да пуши, умерено, разбира се, беладона, изведнъж всички тези проблеми, тези сърбежи, тези дерматити, тези нервни състояния, много бързо, още на второто дръпване, отпадат. Имайте предвид, че не се пуша така корена, защото е супер силен, съвсем малко настъргвате, смесвате го малко с тютюн или някаква друга полезна билка. И по такъв начин се оказва, че всъщност имаме нервно атака на нервната система, след като беладоната, която има атропин. Атропина, знаете ли атропина какво прави? Атропинът е антидот за зарина и за нерво... засягащи нервната система, бойни отровни газове и пестициди, хербициди и така нататък, които също са продукт на германската, на нацистската система, която в момента владее изцяло Европа в вида на Европейски съюз, въпреки че много държави че започват да бягат от тази престъпна организация. Британия избяга, обмислят го Италия, Испания и други държави, които бяха зарязани от така наречени Европейски съюз. Така, самият Европейски съюз вече, тъй като е в икономическа война с Китай, което е много странно, щял да изпраща бойни кораби до Китай, до Азия, за да всява ред. Много интересно, къде пък имат бойни кораби в Европа, след като би трябвало това да е една доста миролюбива и демилитализирана зона, но явно германците, холандците и французите са изправени до ножа до кокала и няма кой да произвежда вече там чипчета, памети, видеокарти и така нататък, нещо, което вече няма компютри в цял свят производство,
германските автомобили, самолетчета, ракети и какво ли още има там, не действат. Автоматиката им за производство на отровни вещества, на отровни кремови хапченца, аспиринчета, с които се заквасват троши и там и заура крават по модерния начин, също не работят, така че изправени са до това, че да изкарат старите бойни кораби или скритите, които ние не знаем, и да почнат там да ходят да плашат гаргите с там, автомати, картечници, ракети, нещо, което на германците им се отдава в предните световни войни. По-късно се насочиха към фарма и към медицински и други средства, химически, бактериологични и най-вече инвазия на тяхните цинични, отровни, подменящи оригиналните храни и напитки магазини, като Била, като Kaufland, като Lidl и там не знам още какви имат. В тези магазини, големи хипермаркети, се продават отровни храни, каквито са хлябът с плесени вътре. Тези плесени дрожди също са доста токсични и самата модифицирана мая, термофилни дрожди, са бойно отровно вещество, което засяга нервната система, води до рак. Също така се предлагат и германски бири, в които ги има същите тези дрожди термофилни, защото бирата би трябвало да ферментира по друг начин, но те я зреят чрез такива дрожди, които са гъби, които са токсични. Така и в виното, и във всякакви други храна, и в сирена, и кашкавали, всичко е псевдоферментация. Така че ферментацията, автентичната от преди световните войни, е подменена с една нова, друга, различна. Така, нервната ни система е засегната. Тази книжка е вече изтеглена от пазара, защото тук става въпрос за това, че някога е имало нещо и за това как може да бъде излекувано с антидоти на тези неща, които се случват срещу нас. След като тези антидоти действат в момента, много добре действат, вие може да го проверите това нещо, това означава, че сме подложени на същите въздействия и то в супер интензивна форма, каквато се полага по време на войни или пред или след войни. Така, друго, което го няма, това е това вещество, метиленово синьо, тук съм го разтворил. Метиленовото синьо също помага, пречиства тялото, в него има разтворено и сребро, среброто също много подпомага. Така, различни субстанции съм използвал. Метиленово синьо, сребро, натобактерии, които са много силни, имат натокиназа. Натокиназа разгражда моргелоновите нишки и всякакви други външни агенти, които се опитват да влезат през кожата ни. Подготвил съм сапуни, ето как изглеждат в тях. Също има сребро, в някои има метиленово синьо, има беладона и други така атропини. Има и алкалоиди, които действат защитно на нервната система. Нервната система, тези алкалоиди от растенията доста помагат да бъде регенерирана, възстановена. Така, купете се тази книжка, много неща ще научите от нея. Така, тук има една рецепта за крема ми Giga Relax. Направил съм различни други мазла, кремове, почистващи препарати за баня, за пот, имам предвид подът на апартамента ви. В ваната могат да бъдат поставени, някои са на основата на метиленово синьо, което действа срещу гъби и патогени. Друго е на основата на калиев перманганат, който също е доста мощен агент. Внимавайте, това са силни неща. Примерно тук го разгреждате няколко капки на няколко литра, който има аквариум, допитайте се до него как се използва, как се разрежда и така нататък. Не бързайте, не изпадайте в паника, нещата действат, не пушете неща, които са забранени, може да се натровете. Умерено, бавно, спокойно. Все още третирането срещу нас не е предприело такива мерки, каквито би могло да предприеме, т.е. биха могли не само с обеднен зарин да ни пръскат, а направо с истински, тогава нещата вече са много-много тежки. И ще единственото, което може така да ви помогне, са алкалоидите, атропините от тези растения, които са от семейство картофени. Така неформално по нашите медии се казва, примерно, да ядете повече домати, защото в тях също има атропин. Намекват се нещата, намекват се с чувалите, с смъртните случаи, с заразените и много други такива неща, които в другите държави не могат да бъдат говорени, но тук едни мнения се сменят постоянно, избор на вакцини по-нататък,
които сега ги няма, и нити били векторни и така нататък, реално избор няма и той бива постоянно отлаган и сме една от най-свободните държави, където могат да бъдат казани доста неща, между другото. Така че това е хубаво, че живеем в хаос, а тези, които уши ме много подредено, няма мърдане от това подреденото. И така, приятели, обяснихме по-новите тенденции за алкалоидите, за среброто, за метиленовото синьо, за нещата, които са описани отдавна. Пазете се, бъдете здрави, не дишайте с уста навън, ползвайте носа си, метода бутейко, плиткото дишане и много други такива интересни неща, които може да видите в другите ми видеа, материали, блог, там, канали, от които все повече ма банват, но аз продължавам да се боря. Чао, бъдете здрави!